Хора, вижте, Пешко дойде при нас. Май дойде тук да яде остатъците от баницата, която яде майка ми. И Пешко дойде близо до нас. Здрасти, Пешко! Виж колко е смел. Добре, стига ръкомах. Виж какъв е. Майка ми яде някакъв тутманик и остави някакви кори от баницата. И някакъв гълъб дойде тук и аз си го кръстих Пешо. И аз му викам здрасти. Леле. Взема ли парите днеска? Пешко, ела тука. Колата ще те сгази. Айде. Чао, Пешко. Чао. Пак се върна. Пешко отиде при някакъв друг гълъб и там. Зад колата и аз. Гидна там. Чакайте малко, че колко. Ето го Пешко. Ето го Пешко. Опашката му се вижда. Там перата му. Ето го Пешко. Ето го. Гошко и Пешко. Другия гълъб ще го кръста Гошко и Пешко. Гошко, Пешко, я вижте какво има за ядене тука. Гошко. Пешко. Ама Пешко е по-хубав, защото Гошко е нещо като рошав. Мен ме мързи да хода там, аз ги гледам отдалече. Гледайте ги. Негати. Тарикатите. Легнали са си там. Чакайте, че фокуса бяга. А вие през това време се абонирате за канала, докато аз гледам Пешко и Гошко. Хайде!